Всичко от VBox 7, аз съм Changer222 и днес ще ви покажа как да своите мод за Minecraft, като за първо влезете в... Извините, че това е от зунгата обара. Влизате в Minecraft forum.net май беше. След това форум. Търсим. Тук мисля, че нямам модове. Кой мод да си сложа? Как за пример Single Player Commands. Ще го търся в Google. Трябва да го има и за 1.8, бе. Аз ще го сложа за 1.7. Чакайте 5 секунди и скипат. Отваряте го. След това влезете в апдата, там Minecraft. Така. След това взимате тези файлове и ги слагате тук. И вашият мод е инсталиран успешно. Дано да се е помогнал. Довиждане!